Следната Ферари идва неразбрани от България до Румъния. Каза, още дай ми, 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 още дай ми. Тя е просто не насили. Пак едеш? Гладна ли да стоява? О! Няма да дразните, да милкате пак едеш. Кой па се развъня по той време на тая порта? Значи човек не може да си изпие кафето да прочете едно списание на спокойствие. Значи... Олеле Боже! Пакоство или лакомство? На какво сте направи, дете? Боже, чудовище ли си, бе, какво си? А ти майка ти ли? Здравейте, здравейте, какво има? Здравейте, съсивчо са! Пакоство или лакомство за Хелоуин? Хелоуин, лакомство или пакоство ли? Ами, лакомство, мерси! Намътя ми си неща! Чао, чао! Госпожа, как ще откраднете на детето сладките, бе? Ма госпожа! Олеле, не знаех, че обикалят по къщи и раздават безплатно лакомство. Ще го заобичам той Хелоуин-мелоуин. О, любимите ми! Здравейте, здравейте, мили мои скъпи ученици, как сте? Извинявам се, госпожо Карманова, че така нахлух във вашата класна стая и ви прекъснах учебното занятие. О, няма проблеми, господин Петков. Ученици, поздравете директора. Ученици! Здравейте, господин Петков! Набързичко само да прегледам дали е топличко в нашите класни стаи, в нашето най-елитно учебно заведение в областта. Но наистина топличко, бе. Както знаете, ние сме на първо място от най-топлите училища в областта, да. И се надявам никой от вас да не се оплаква, нали така? Болнички има ли? Ами само един, Анастасия. Анастасия, аз ще я привикам нея в директорската стая, да. Георги, как си бе, моето момченце? Да поздравиш майка си. Аз съм и преподавал на нея едно време, да. Добре, ще тръгвам. Най-елитното училище, най-елитното. Хайде, госпожо Караманова. Най-елитното. Здравейте, госпожо Николаева. Ще ме прощавате, аз набързичко минавам да видя моите най-добри ученици. Oh, no problem, Mr. Тодоров. Ученици, хайде да поздравим Mr. Тодоров together. Hello, Mr. Тодоров. От най-доброто елитно училище на Балканите. Как сте, мили мои ученици? Как сте? Госпожо Николаева, вие как сте? Учите ли го той английски, а? How are you? How are you? What are you doing? И аз го знам. Спечелих 2 олимпиади по английски язик през 2003 година. Аз съм тук само да ви напомня, госпожо Николаева, че днес им проверяващи и да напишете отсъствие, ако има някой отсъстващ. Болнички има ли? То заради полените, които летят тук сега през пролета. Анастасия, как си бе, миличка? Аз майка ти я познавам. Едно време я учих по география 78 година. Да я поздравиш. Най-елитното училище е с най-елитните ученици. Айде, чао. Супер! Какво се случва тук? Я да видя какво се случва тук, бе. Това е Мале, за внимание! Вие къде си мислите, че се намирате, бе? На полето ли? Не съм звероукротител тук да идвам да ви укротявам и да ви събирам като овце. Внимавайте в картинката. Дечица, при кого имате ви час, бе? При Николаева. Аз ще я оправя Николаева. Къде е? Имаме свободен. Нямате свободен час. Какъв свободен час? В нашето учебно заведение свободни часове няма. Сега отивам да... Георги, момченце! Утре имаш при мен час. Ще те изпитам на дъската на всичка. Отивам в дирекцията да видя някой да ви замести. Тук няма своеволие в това учебно заведение. Аз съм дежурна на този етаж и чуя ли гък-мък? Става лоша! Айде сядайте и четете по нещо. Той е голям кукумит. Георги! Своеволия! Baby shark, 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 baby.
Спри да се чекнеш така в този стол, бе. Абе, не ми съм ти, бе. Утре ще кажеш, ще боли кръста, пък и пари за нов стол нямам. Ако го щупиш, ти чупи главата после. Разбрали, момченце? Същият като баща си. И той така се чекна на дивана, щупи го и сега ми гледа мачове на земята. Гледай да не стане същото и с теб. Момченце. О, Пепи! Току-що докараха край вершите. Да, 1 кило. Добре. Честит рожден ден! Happy birthday to you! Вселено! И всички ести! Георги баба, ела сега да ти покажа как се троши царевица за храна на кокошките. Качвай се горе при мен, няма да се оклепаш, няма да се оклепаш. Идвай! Ей, тук съм си направила специално местенце с царево трошачката. Старите кукалаци не прощават. Готов ли си? Гледай, няма да повтарям. Темаш кочана, слагаш го и почваш. Ще въртиш. Нищо работа. И продължаваш. Айде сега, Георги. Цялото купче поискам до 1 час. Аз отивам да гледам турския сериал, че почна. Айде, почвай, не ме гледай. Работата няма да се свърши сама. След малко се връщам. Георги баба, ела да ти покажа сега как се работи тук на село. Айде, идвай, няма да ми се правиш да ми се ги визиш, че като те ударя с тази пръчка, ще видиш ти. Ама няма да ми казваш нето и да не ти града тука. На село се работи само. Ще виждаш ли го това? Я да видим майка ти сега какво е направила за спрането, как го е простряла. Остала си ръцете. Ама Светле, аз ти казах, първо се започва само с бяло, не с черно, И ала сега да ти покажа как се бире царевица. Айде сега се влачил. Вземаш кочана и въртиш. Айде ти си. Айде, пи. Георги, ела тук да ти покажа как се хранят кокошки. Ари, бягай ти от тука. Като не видели,